Знакови избори в русенското градче Глоджево. Малко повече от месец преди парламентарния вод, там гласуват за кмет. Кандидатите са трима. Издигнати са от ДПС, от ДОСТ и от инициативен комитет. Според наблюдатели, резултатът може да бъде показателен за съотношението на силите между партиите на Мустафа Карадая и на Лютви Местан. А жителите на малкия град очакват новия кмет да реши проблема с лошите пътища и безработицата. Ела малко.